Какво означават астрологичните и нумерологични влияния за текущата година? Януари. Месец, в който енергията е насочена към ново начало и саморазвитие, а числото на месеца подчертава фокус върху личния растеж. Февруари. Период, в който се засилват взаимоотношенията и комуникацията, а числата подсказват баланс и хармония. Март. Месец на динамика и промени, с акцент върху креативността и новите възможности. Април. Период на стабилност и укрепване на основите, като числата акцентират върху практичността. Май. Месец на растеж и позитивни промени, като енергията подкрепя новите начинания. Юни. Време за баланс между личния живот и професионалните ангажименти, с акцент върху вътрешната хармония. Юли. Период на приключения и експерименти. В числово изражение това насърчава откритостта. Август. Месец на рефлексия и вътрешен мир, като числата подкрепят дълбокото разбиране. Септември. Време за ново начало и планиране, като енергията е насочена към целеустременост. Октомври. Месец на баланс и завършване, с акцент върху стабилността и завършването на започнатото. Ноември. Период на вътрешно преосмислене и подготовка на предстоящите промени. Декември. Месец на завършване и отражение, с акцент върху благодарността и планирането на новата година.